Здравейте, здравейте хора, аз съм Dan Gamer и ще започна една нова поредица на нова игра. Тя всъщност не е нова, но за мен е нова. Играл съм, както виждате, само в един свят. Raft се казва. И така, да започваме. Ще си крейта нова игра, която ще си... нов свят. Видео. Добре. Крейт. Така, играта на мен много ме изкепи. Опа. Да, започвате така на някакъв рафт с някаква кука в ръка и започвате. Има кула, която ви яде рафта. Това ви е инвентара и тук имате разни неща за крафтване. А във водата... Не текът. Не се стешна как се казваш. Добре се тая. Плуват материалите и с тая кука вие ги издърпвате, за да си правите сало и други глупости. Които всъщност не са глупости, не, но... така, добре, скраб, трябва да те взема, скраб, стига си плуве. Точно скраб, така където ми е една от най-важните в началото, най-бяга. Така, за това колко ми трябваше, 3 такова, добре. Скоро първо ще си направя топ път за вода. Когато почнах, си имах много големи проблеми с водата. Значи още си нямам, не? Но по-малки след това, като започнах и поиграх малко. Играта е много готина. Може да си я свалите от много места. В коментарите искам да пишете дали да започна поредица на играта Fortnite, но мога да играя само на Royal Battle, то защото иначе трябва да я плаща. Така... Сега, това, за това ми трябва 8, и за тези лудили, въжета, имам точно 8, първото ни буренце, какво ли има в него, добър, скрап, тъпо. Седем. Така. Така. Сега. За една въдичка какво ми трябва? Добре. Една въдица. И сега... Такова за храна ще си направя. Да се надяваме, че е тъпата, ако няма да ме напада все още. И дори да ме нападне си тая. Ще си направя чукче. Не бе, не бе, не, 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 не
Няма да ми избягаш скраб. Никакви листенца. Ох, така. Ако играта ви хареса, ще го направя повече клипове. Ако не, може би ще качвам по-рядко. Надявам се този клип да събере към 20 лайка. Не искам повече, все пак още съм нов в YouTube. И не съм някакъв проф в клиповете, аз съм по-скоро нуб. Добре, поне ми върви на скрап. И първото захапване. Така. Така. Това. Още дъски. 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 Готово. Идеално добре ми. Супер ми почна. Сънкам. Трябва да си направим още дъщици. Като например от това. Има ли пепеля сам? Още една. Ще си подреда инвентара след това. Така, да го подредим. Това ще бъде тук. Така, за сега нямам повече неща. Рики, рики, рики. Играта не е нищо особено, просто е така да си цъкаш нещо, да се занимаваш и готино. Добре. Още малко и ще си направя още едно такова. Още едно парчето тук. Така. Така. Изпечено. Готова водичка. Айде. Така. Айде по-бързо всичко се схваща и пък. Като първи клип на тази игра, не мисля да го правя много дълъг. Към 20 минути. Така, буренце, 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 буренце. Така. Супер, събрах доста скраб.
Ако сте играли тази игра, най-вероятно знаете, че я може да убивате, ако е така. Към 7. Като я убиете, тя ви дава Shark Meat. Ну, т.е. превежда се месо от акула. Не знаете. Към... Една дъщица е тук да си сложа. И след това ще си направим един торч, който се прави така. Към сега две дъщици за... А, идеално две дъщици. Ох, макс. Така. Ако знаете някоя готина игра, може да я пишете в коментарите и ако става за компютърът ми, ще я изтегля и ще снимам клипове на нея. Вау, не съм се заглеждал в луната. Доста красиво изглеждал. Готино се е направили. Сега мисля да си направя една itemnet. Ще ви покажа какво е. И за какво се използва, може би сами ще видите. Тук имам две въжета. Значи това. Даже ще направим две. Поиска три въжета. Вече се е хванал даже. Не, така, като я сложите и вътре ви се пъхат нещата, така казвам. По-скоро не се пъхат, а се хващат в една мрежичка, имайте тук. Чакай, как се клякащите. Не знам как се клякаш. Ето. Ето тук се вижда. И ето така, като се хване и ето тук
натискате и ви го дава. Така. Още една. 8. Така, готово. Когато клипът стане 20 минути, това ще бъде от самия клип. Ако ви хареса, ще продължа поредицата. Сета по-дълго. Ако си чуете какви игри харесвам, аз съм голям фен на игрите с оцеляване. Например, Minecraft, Stranded Deep, Ark Survival Evolution. Или както е, Evolved. Така, пише Evolved, ама аз не знам как е. Аз си го казвам Evolution. Така, ще видим да си направя още една нет. Идеално. И станаха ми трички. Ах ти, подло! Чудо! На тази игра също е още едно нещо много яко е, че не са ви нужни допълнително дърва, за да изпечете риба или да. Защото в много игри ти искат дърва. Още нищо не е влязло тук. Това ми трябва такива за въжета. А, чудо. Три. Добре, така, сега, мога само два да си направя. Ими, добре, така, супер. Айде, могли те да се хвана, мога.
така по този начин си оголемявате рафта, докато и си правите разни къщички. С чука не си мислете, че може да правите само такива долу. Ако сте на компютър, задържат десен бутон и ви се появява това меню. Какво? Добре, това е за рапира. И тук е така, си избирате, имате стълби и разни други джунжурики. Така, и по този начин може да си правите самата къща. Що ли? Ще довърша това, което съм започнала, т.е. ще наварива, ще си приготвя храна и ще приключва с този клип. Така. И така, това беше от този клип. И довиждане. Разбира се, ако ви е харесал клипа, можете да го харесате. И ако искате да следите следващите ми клипове, се абонирайте за моя канал. Довиждане.